Здравейте, днес ще снимам на малко различно място от предишните видеа, а именно на село. Днешната рецепта, която ще правя е агнешка плешка и за целта съм си извикал и помощник. И това е сестра ми. В един буркан ще налия около 100 мл олио. Да, около 100 мл олио. Сега, Франи, ти накъсай през това време тия всичките... Дама без клончето, само това. Само лисенцата, да. Аз ще накъсвам мента и слагаме вътре в буркана. Да ви предупредя, днешното видео няма да бъде чак толкова сериозно, но все пак поне ще има нещо, да. Това съм сказати. Нека си скучим. Имаме ограничено време за светлината, така че... Ще помня как се Ко? Гледай си работа тогава. Какво се чува? След като сме добавили... Трети продукта. Кои? Я ги кажи. Бяга. Не знам. Значи има мента, олио, какво беше друго? Розмарин. Другото какво беше? И джоджан. Джоджан. Да. И сега добавим 5 клетки чесън. Добре. 5 клетки чесън добавим. Да. След това, понеже плечката е около 2,5 кг, на всеки килограм месо се слагат 5-6 грама олио. Сол. Така хубави 2 големи чайни лъжици. Т.е. супени лъжици. Така. Също и червен пипер. Хубава голяма лъжица. Забравих, че как така. Точно така. Не. И бял млян сенап. Я. Горчица, да. Абе, го макар? Ай, чиган мама. Ой, чиган мама. И сега това ще го разбия с пазатора, но преди това ще сложа 2 лъжички вода. Вода тук как няма. Има тук шишето. Ей. Добре, слагам още малко вода. Така, следващата стъпка е, когато ето това съм го пасирал вече, маринатата, е да взема с един нож да направя разрези. То много хубав нож обаче. Малко и тъп. Малко. Да. Той наистина е много тъп с нож. Нещо е такова трябва да се получи. След като го намажете хубаво, го затварям с още няколко турби и го оставям в хладилника за поне 12 часа. И така, вече сме на следващия ден. Месото е престояло около 12 часа.